Здравейте, драги зрители! Вече е декември месец и дойде ракияно време, в буквалния и в преносния смисъл. Защото дойде време за пиене на ракия, студена или греяна, и дойде време да се дестилира ракия, така нареченото да се пече ракия. И от грозде, и от плодове. Днес в този клип ще ви дам някои съвети как да си направите хубава домашна ракия, какви техники може да използвате и какви трикове. Независимо какъв е плода, който ще преработвате, трябва хубаво да се смачка или да се рендоса. Например, ябълки или дюли трябва да се рендосат. След смачкването, ако в кашата няма достатъчно вода, например при дюлите, дюлата е много сух плод и е необходимо малко вода да се сложи, за да може да стане хубава каша, леко водна, за да може да ферментира. Иначе на сухо ферментацията няма да протече. Колкото повече разтворена захар влагате в получената каша, толкова пъти си разреждате и ароматите. Те са определено количество и само може да намалите количеството на ароматите в кашата. Колкото повече увеличавате обема, толкова си намалявате ароматите и в последствие няма да имате ароматна ракия с ясно изразен аромат на съответния плод, който искате да дестилирате. Ето ви един нагледен пример, как ако вложите някакъв захарен сироп, т.е. разтворена захар, си разреждате ароматите. Така че моя съвет е, какъвто и да е плода, колкото и малко ракия да ви пуска, не слагайте захарен сироп, т.е. разтворена захар. След като сте смачкали плодовете и кашата ви е готова, подобно и при правенето на вино, препоръчвам да се вложат дрожди, селектирани дрожди, за да може ферментацията да ви протече правилно и до край. Оставете кашата на топло и изчакайте да свърши алкохолната ферментация. Сега вече сте готови за дестилацията на джибрата. Бих ви дал следните съвети, за да може да си вдигнете качеството на получената ракия. Първо, отделите първоточна фракция или така наречения първак в размер на 2 до 2,5% от обема на кашата. Това означава, че ако имате 100 литра каша, трябва да отделите 2 до 2,5 литра първак. Този първак след това може да го сложите в следваща варка, така че това не е загуба, но вдигате страшно много качеството. Защо ви давам този съвет? Давам ви го, защото в първоточната фракция се съдържат много вредни и лошо миришещи съставки, които по този начин, като отделяте достатъчно количество първак, ще ги елиминирате в готовия дестилат в последствие. В първака, така както се съдържа най-голямо количество етилов алкохол, така се съдържа и в най-голямо количество метилов алкохол. Те вървят заедно ръка за ръка. И винаги в първоточната фракция имаме най-голяма концентрация на метилов и етилов алкохол. По тази причина, ако имаме повишено съдържание на метилов алкохол, ние тази ракия трябва да я бракуваме. Превентивна мярка, за да не се получава повишено съдържание на метилов алкохол, е преработването само на здрави плодове, а плодовете са костилкови, да се махнат костилките. От загнилите плодове и от костилките идва най-голямото съдържание на метилов алкохол, което е отрова за организма. Някои хора смятат, че при преварка, така наречената втора дестилация, ще могат да отделят метиловия от етиловия алкохол. Това схващане е напълно погрешно. По време на втората дестилация най-много може да си намалите ароматите и толкова много да ви отслабнат, че да се чудите после каква ракия пиете. Затова ви съветвам да отделяте достатъчно количество първоточна фракция, която после да я преварите, в която пак ще се съберат тези вредни и неприятно миришещи вещества и ще си пречистите достатъчно готовата ракия. Също така трябва да се отдели достатъчно количество паточна фракция. Моя съвет е да отделите паточната фракция, когато течащата ракия достигне 42 до 40 обемни процента. От тук нататък трябва да отделите паток.
По този начин получавате три фракции: първоточна фракция, средна фракция или дестилат и паточна фракция. Средната фракция, дестилата, ви е изчистен от вредни вещества и от неприятни аромати и впоследствие може да си го разредите на желание от ваш градус. А първоточната и паточната фракция слагате в следващи варки. По този начин не е необходимо да правите преварка. Преварката е загуба на време, загуба на енергия и загуба на аромати. Затова ви препоръчвам да действате по този начин и ще видите един чудесен резултат. Тук на снимките ще видите казана, на който съм правил най-ароматната и най-вкусната ракия. Каква е тайната? Тайната е, че купола е под формата на кълбо, като футболна топка изглежда. Благодарение на тази форма на купола, тежките, неприятно миришещите фракции при дестилирането непрекъснато се свличат надолу и по този начин остават само най-приятно миришещите аромати, които излизат с дестилата. Вие, разбира се, много трудно може да намерите такъв казан с такъв купол. Може обаче да издирите казани от старите казани, които имат подобни куполи, т.е. под формата на камбана. Те изпълняват същата функция, както и този, който видяхте преди малко. И един последен съвет от мене относно на какъв градус да си разредите готовата ракия. За гроздова ракия, според мене, най-добре е да бъде между 40 и 43 градуса, а за плодовите ракии около 40, между 38 и 42. При тези алкохолни градуси вие ще чувствате и ще миришете едни приятни аромати, които няма да са заглушени от високото съдържание на алкохол. При по-високо съдържание на алкохол, неговата парливост прикрива ароматите и вие по-малко интензивно усещате тях. Надявам се, че съм ви бил полезен с тези съвети. Благодаря за вниманието.